Първа точка, която Ботев спечели след завръщането на Сашо Ангелов в начална тима, но със сигурност има разочарование в старши треньора на домакините. Преди матча си говорихме, че трябва и малко късмет понякога в мачовете. От какво обаче вие сте недоволен в днешния двубой? Късметът идва при силните. Не може да говорим тук за късмет. Виждам един отбор, който от 60-та минута до 90-та не беше на терена, не беше същия, който започна. Това какво говори? Недобре подготвени момчета. Четирма човека ми искаха смени и още от 20-та минута това започна. От 20 минути преди края. Е, нормално ли е това нещо? Още на почивката пък направихте една смяна само заради жълтия картон на Денис Толев ли и решихте да извършите този ход? Не, заради това не се представя добре. Не се представи добре през първото полувреме. Единственото нещо, което го спасява, това, че младо момче, юноша играе, нали, задължително да, трябва да играе юноша. Затова я направих тази смяна. И, но и да малко да освежа това. Въпреки това, че въпреки влизането на Ивало Цветанов, да, имаш. Пред него се отвориха две положения, които при една добра класа се правят. Да ви попитам и още нещо. Имате известни забележки към начинът, в който отборът изглежда чисто физически, но от друга страна, поне мое мнение, че на моменти отборът много лесно губи топката, особено когато трябва да гради атаките, когато трябва да направи прехода от защита към нападение. Имате ли всъщност забележки в някое друго естество, в някое друго отношение? Значи качеството на самите футболисти не е за това, което примерно аз искам. Няма човек, който трайно да задържи топката, да обръща фланга на атаката. Такъв футболист нямаме. Чисто психологически как ви се струва отбора? Вижте какво, футбол е напрежението част от футболната игра, който не може да държи напрежение да стои в тях. Остава един мач до зимната пауза. Смятате ли, че може за времето от тук до двубоя с Банско да промените достатъчно да се оттеглите с победа преди паузата в първенството? Значи, ако някой ме познава добре, знае много добре, че по всякакъв начин мъча. Независимо, може да играе с юноши, но се мъча да победим. Завърнахте се във Враца. Какво ви накара да дойдете обратно в Ботев? Самият вие направихте едно много интересно изказване, че трябва да си малко луд, за да поемеш Ботев в този момент. А пък самият вие се определите не като малко, като повече луд. Всъщност предполагам, че чисто от желанието да помогнете на Ботев също ви е накарал да сте обратно във Враца. Това го казвам като метафора, съм луд, но Ботев Враца не ми е безразлично, защото от тук ми започна пътя в професионалния футбол като треньор. И мога да кажа, че имаме много добри успехи. Ако предишния път, когато бяхте начало на Ботев, го изведохте до промоция за елита, сега възможно ли е да го изкачите по-нагоре в класирането? Всъщност, какви са амбициите ви начало на тима? Това ми е целта. Това ми е целта. За челни класиране е много трудно, защото наистина изостава много в точкови актив, но специално за това, че отбора ще върви напред. Не се притеснявам, защото знам какво ще направя през зимата. Чисто като промяна на играчи през зимата, много ли ще бъдат те? Какво планирате да ни разкриете? Друг въпрос. Добре, благодаря господин Ангелов. Благодаря за това мнение след тази среща. Не пожела Сашо Ангелов да разкрие какво планира за зимната пауза, дали ще има промени на играчи, но беше много, много недоволен, след като отборът му водеше с 2-0, но в крайна сметка тази среща приключи 2-2.